Здравейте! Тъй като наближава 1 март, в днешното видео ще ви покажа как можете да си направите мартенички сами, независимо дали нямате достатъчно средства за да купите мартенички за целия клас или просто искате да направите нещо със собствените си ръце за близки и приятели. Плетенето е много лесно. Ще ви трябват 2 шнурчета. В случая съм избрала от по-тънкото 2 и моите са 3, но на вас може да ви свърши работа и само едно. Да не са 2 тук. И едно по-дебело шнурче. Няма нужда при вас да е по-дебело. Просто за да мога да направя видеото по-разбираемо, съм избрала един, който е червено и бяло, който е по-дебел. И понеже иначе разликата е много огромна, съм взела 2 по-тънки бели и ножичка ще ви трябва. Този червен шнур, както виждате, вече е направен с червено и бяло. Купила съм го зад халите точно. Има един голям магазин, откъдето винаги зареждат, особено покрай 1 март. А иначе също можете да намерите много различни шнурове, много различни висулки, какви ли не неща. Изглежда горе-долу така цялото нещо и от него си режете. Тъй като крайчетата лесно се разбридват, както на повечето шнурове, аз правя така, паля си една свещ и след което крайчето, като го отрежа, даже мога да ви покажа, ето ще отрежем това крайче, въпреки че вече съм го такова, и погледнете сега, то се разбрида. Сега ще взема свещта, ще го прокарам набързо и ето така ще направя. И ето, вече отново няма да ни се разбридва крайчето. Сега, по-дебелия шнур, който е в момента, ще го наричам червен, нищо че е червен и бяло, ще е този, с който ще плета. А бялото ще е това, с което ще ми е основа. Шнура, с който ще плетете, трябва да е минимум 2 пъти по-голям от този, който ще ви е основа. Както виждате, ето този е много голям, докато този е по-маничък. Основата няма нужда да е кой знае колко дълга, но след като направите няколко гривнички, сами ще свикнете. Така, как започваме? Прегъваме червения шнур на 2, след което слагаме до него, малко по-надолу, бялото и завързваме един възел. Все пак правим гривничка и няма да слагаме никакви катарами и подобни неща. Хубаво затягате. И може да започнем. Както казах, бялото ще е основа, него оставяме в средата. Червеното от страни, от двете страни, от ляво и от дясно. Сега, ще редуваме ляво и дясно. Сега ще видите какво имам в предвид. Правим от дясно кукичка, която идва пред бялото. Ето го бялото. Червеното идва пред бялото и става като кукичка. След което от другата страна шнура идва пред него и влиза отзад в кукичката. След което затягаме. Сега правим отляво кукичка. Правим кукичка пред бялото. От тук идва пред червеното и влиза отзад. Може би като станат по-къси шнуровете, ще се види още по-лесно. Както казах, редуваме ляво и дясно. Правим от дясно кукичка. Ето виждате бялото, пред бялото. Това идва отпред и влиза ето тук. И го издърпваме.
Хайде отново. Отляво правим кукичка пред бялото. От тук идва пред червеното. Както виждате, същия, който идва тук, идва и ето тук, през кукичката. И го издърпвам. И затягаме. Не затягайте твърде много, за да може все пак да се вижда плетката. Така, хайде сега отново отляво. Правим кукичка. Минаваме с червения отгоре и влизаме в кукичката. Сега отново отдясно. Правим кукичка, влизаме и изваждаме. Отляво слагаме отпред, този минава отпред и влиза ето тук. Така. След което отдясно правим кукичка. Този влиза пред него и излиза ето тук. Ще започна да плета малко по-бързо и като стигна до края ще ви покажа в крайна сметка какво се получава. И накрая, за да видите със самите шнурове по-лесно. Сега отново отдясно. Този минава отпред. Извинете лекото прекъсване. Ето тук отново ще ви покажа. Левия край минава пред бялото, десния край минава пред червеното и влиза ето тук кукичката. Отново правим кукичка отдясно, която е пред бялото. Червеното идва пред другото червено и влиза ето тук. Хайде отново отляво. Ето тук ще влезе в кукичката. Така вече ни свърши по-голямата част от по-дебелия шнур и стана доста дълго, така че можем да пристъпим към как се завършва гривничката. Отново правим един възел.
момента обаче ще хвана и малка част от плетката, но след това ще го оправим, като го издърпваме. Така. Сега внимателно издърпваме, така че да не ни захване плетката възела. Добре, тъй като в момента ми е малко трудно с тези възели, ще ви покажа друг вариант. Нека завършим само тези. След което ще завържа всяко едно от тях с по един шнур от бялото. Така, сега и другото ще завържа с един шнур от бялото. И сега отново ще завържем червеното. Общо взето идеята ви е да направите възел. Не е задължително да следвате моя вариант, просто трябва да направите възел, който да не може да се отвърже. Сега, след като направите този възел, ще имате останали тези парчета, които са ви по-къси, са били тези, с които сте плели. Сега ще отрежа колкото мога по-навътре тях. Така. Сега ще взема свещта и ще ги попаря малко, за да не се разбридват. И ето вече гривната е готова. Може да си я сложите на ръката или на ръката на любим за вас човек и просто да я завържете. Нека махна тези неща. Ето, да кажем, слагаме на ръката. Да, тъй като в момента съм сама, малко трудно ще я завържа, но въпреки това пак ще мога. Ето, да кажем, ще вкарам единия шнур през това, което оставихме отгоре. Ето как става. След което ще завържа и ето гривната ни е готова. Мартеничката. Има и други мартинички, които съм правила. Можете да го направите с също два такива шнура. Може шнуровете да са два едни и същи, просто комбинирани с бяло и червено. Няма особено значение, но главно да, това е гривничката. Надявам се да ви е харесало урока. Също можете по-скоро да ви е харесало видеото. Също можете да сложите най-различни маниста и подобни, докато плетете. Най-различни неща можете да направите. Стига да си поиграете с въображението си. И това е за днес от мен. Благодаря ви, че гледахте видеото. До скоро!